Здравейте, аз съм Прослен БГ и днес ще играем Майнкрафт компютър целяване епизод 3 и нека да започваме. Така съм на F5, което е ужасно. Тук малко направих нещата, мисля, че съм ги направил, но сигурно не съм. Така, и днеска малко тихо ще го направим, защото... Няма да ви кажа защото бате имам снежни топки за това. От 12. Добре, оп. Така и така. Добре. Нека това да го направим още малко по-дълбоко. В миналия епизод, както се сещахме, ако се сещите, сме направили паркур. Сега ще го видите за тези, които не са го видели. Така. Добре. Оп. Така. Така. Така, хора, и така. Опа. И мисля, че да, мисля, хора, кажете какво да правя в коментарите, защото, не знам я защото е така, защото за кеф. Добре, успяхме. И ето го, чакайте малко, тук не е нещо както трябва, вече е добре. Тук е мината, ако някой не знаят, ето го и паркура и там. Аз имам специални начини да отивам до него. Добре, умрях. Не съм умряла, ама... Ето тук те зомбитата не могат да се качват по този път. И мисля да го направя малко по-таен. Или някакъв паркур. Да, така. Така, по който само аз мога да се изкачвам. И ето го готово. Ето тук. Сега отиваме към къщата. Ако паднете, аз мога и да умра. Ако падна още веднъж от високо. Защото опасна работа. И трябва да се регенерираш за всеки случай. Така, чакаме. 2 стъпчица ми остават. Аре, имаш нужда да папаш ли? Айде. Цъкаме 10 бутона, ето. 10 бутона, имаш нужда от тях, не все пак. Добре, хоп. Значи 1, 2, 3. Хоп. Добре. И това го минахме. И това го минахме. Просто трябва да сте мастър на този, на това паркурче, защото виждате, че можете да умрете. Да, можете да умрете. И това не ви го препоръчвам. Да. Не ви го препоръчвам, защото аз вече събрах какво не ви препоръчвам и какво ви препоръчвам. Добре. Тук е много студенко. Ако мислите, че е студенко, при мен за сега е много студено. Така. Ето го и върхът. Върхът на нещото. Просто целият свят се вижда от тук. Ако някой ме вижда, сега и махам. Да. Добре. Имахме си специален път, който да минем. Малко щяхме да паднем. Просто виждате, това е цяла база. Да, това е цяла база направо.
направо да се каже, това е цяла база. И има още даже много за обработване, много. Така ето го тук. И от тук сега ще го направя така. О, това ще ми е PvP-то, мисля. Добре. Тук трябва да сложа някакви торчове. Така, зрите. Така и дано да се спаундаха мобове, мисля. Така. Ох, без искам го направих. Случайна грешка на праслайм. Така. Сега, да, какво щях да правя? И какво щях да правя, и аз не знам. Ето това сигурно щях да правя. Да, това щях да правя. Ето така, ще го разкопаем после отвътре. Па да не могат да влизат мобове. Чакайте само ето тук, че е тук неравности, колкото искаме има. Ето така. Ето така да си направим нещо като стена. Мисля. Нещо като стена. Да, нещо като стена. Ето така, после ето така това. Така. Ето те тук ще падат. Ама това трябва сега да го направя някак си дълбоко. Или просто ще го заограда. Да, ще го заограда. И да, сега при това продължава 6 минути вече. И мисля после като го свърша това нещо да го направя и ще го сложа на пауза, докато го направя. Така хора, приключихме го, което е супер. И да хора, сега виждате тук просто падат зомбитата и вече нищо няма да ни безпокои, мисля. И да, сега тук ще махнем този сняг, за да... Опа. Добре, нищо, ще се изкачим. Нищо, че това е само така. 4 блока, а ние имаме 4. И да, виждате, просто там цяла планина има. Ето сега ви я ограждам, даже и така ще направя. Просто страшно. Така и сега дано да се... Виждам. И да, хора, нищо ни безпокои, нямаме никакви задачи. Направо и така ще го направя. Да, пак имам сняг. Добре, снежна топка, така. Добре. Едно тук и едно тук. Така, сняг. А ето го камъка. Така. И вече сме про. Може да се каже, че сме про. Въпреки... Просто напишете в коментарите, ако искате. Напишете в коментарите дали това е гениална идея, защото на мен сам ми хрумна. И ако сте гледали този клип, той се е получил, аз съм го качил. Да, напишете в коментарите дали това е гениален клип. Защото това... да, 9 минути. Защото това аз сам го правих. Не съм чейтвал, нищо не съм чейтвал. Просто... Да, изваля дъжд. Супер. Страхотно. Да, Ма разбира се. Просто супер. Така и сега се изкачваме. И дано да го минем този паркур. Добре, успяхме и време да спинкаме. Да, хора... Чакайте само и така да направя. Да, хора, това беше от мене.
Хора, това беше от мене. Още не съм... Абе, аз трябва да си изпеча дърво, чакай малко. Аз това си имам. Ох! О, боже! Днеска просто много горещо, аз съм стоял цял ден на студено. Просто и просто съм настинал. Така да се каже. Така. Ето тук. Абе, осветяваме направо. Ох, боже мой. Е така осветяваме пред къщата, за да ни е светличко и разноцветно. Да нямаме зомбита, момбита, глупости, работи. Така. Да. И хора мислят това да от мене, защото аз бях ето този човека тук. Да. Абонирайте се за мен и онова там горе. Онова там горе. Добре, абонирайте се за моя канал. И ето този торч. Опа. Добре, хора, абонирайте се за моя канал. Аз бях просто МБГ. Абонирайте се за моя канал. И айде, чао, хора.